Здравейте от мен, любители на кулинарния канал Без престилка, но с точилка. Днес ще ви покажа още една интересна и бърза рецепта. Това ще бъдат полумесеци с сирене и кашкавал. Няма да губя повече време, започвам. В купа пресявам 150 грама брашно. Добавям една супена лъжица олио, както и една равна кафена лъжичка сол. Накрая изсипвам и 330 мл вода на стайна температура. Разбърквам всичко с телена бъркалка до еднородна и гладка смес. Сместа е готова, виждате как се получава. Сега оставям за кратко настрани. През това време в купа смесвам 200 грама настърган кашкавал и 100 грама натрошено сирене. Изсипвам 20 мл разтопено масло и леко разбърквам. Това ще бъде плънката за нашите полумесеци. Сложила съм тигана за палачинки върху загрят котлон, при мен 8 степен от 9 възможни. Слагам малко олио на дъното на тигана, диаметърът е 24 см. Разбърквам сместа и разпределям върху тигана. Обръщам от другата страна. И върху едната половина разпределям от плънката. След това завивам и леко притискам крайчетата, за да се затвори полумесеца. След като се препече хубаво от едната страна, обръщам и от другата. Готовите полумесеци изваждам върху чиния. Полумесеците са готови. От количеството смес, която си приготвих, при мен се получиха точно 6 броя. Разпределих и плънката. Като съвет мога да ви дам, ако ви се види по-гъста сместа, да добавите още малко вода и когато слагате черпак със смес върху тигана, първоначално да го вдигнете за малко, за да не е твърде горещ, да може хубаво да се разпредели сместа по цялата повърхност на тигана. Виждате ги колко са мекички, прекрасни, като лаваш. Чудесни се получават, много бързи и лесни. Сега ще разчупя. Виждате отвътре кашкавал, сирене, плънка прекрасна, тегли се кашкавала. Приятели, опитайте рецептата, няма да сбъркате, ще видите каква вкусотия се получава. Препоръчвам от сърце. Ето още един полумесец, доверете се на моята рецепта и ще се видим отново скоро с интересни и вкусни предложения. До нови срещи!